Жива верига се опита да спре описа на ипотекирани имоти в блок Теодора в Русе. Гневните собственици на десетки жилища започнаха да варят нотариалните си актове и да ги представят на съдия изпълнителя Иван Хаджи Иванов с настояване да не се описват. Има ипотека. Давайте други. В момента има само двама. Има само двама от всички хора. Как ще са само двама? Господина... Риги, ето журналистката, репортерката. Господина и... Не е вярно, репортерката брои. Ето има други свидетели. Да, другите се окаха. Няма на тая жена. Те имат ипотеки, не падна ли ипотеки жената? Падна ли се ипотеки? Не е паднала ипотека, проверявала е, каза. Да. И съм отделяла от залъка си, за да дам, за да си купя едно жилище, в което мога да живея. Аз не можах да му се порадвам. Значи, аз не можах да му се порадвам. 2010-та дойдохме, започнахме чистени, започнахме управени през цялото време дъщеря ми. Тя е бягала и тичала за сделки, за управени, за майстори, за всичко. Аз съм била в чужбина. Мен ме нямаше тук. Затова аз сега дойдох, за да съм тук и да пия вода от извора. Какво говорим? Какво правим? Значи аз няма да позволя никой да влезе в жилището ми, само през трупа ми. Каквото и да ми струва. Аз вече нямам друг изход. Това е. Близо 50 апартамента и паркоместа трябваше да бъдат описани от частния съдебен изпълнител по искане на банката кредитор заради необслужен кредит от строителния предприемач Явор Блъсков. Според него е по-добре банката да не описва имотите на хората, а да продаде другите негови над 90 имота, които вече са обявени за публична продан. По думите му, те са на сума два пъти по-голяма от дълга. Всъщност задълженията са над 4 милиона лева, но банката е предявила иск за част от сумата. Тук що разбирам, че банката е искала да платят те. Клиентите ми, имам предвид, втори път нещата. Аз не го искам това. Против съм. Против съм. Аз искам само и едно единствено нещо. Банката да продаде имотите, които са моите тук. 94 имота. Изкарани са имена един търг. Не, те са на акт 16, са, молете се, не дей. Имат, да. Е, не искам хората да плащат двойно. Почти всички собственици са закупили апартаменти в кооперацията с спестяване от работа в чужбина. За да останат собственици на жилищата си, те трябва да ги платят повторно. Хората са недоволни от банката, която отпуснала кредит на предприемача. Протестиращите искаха обяснение каква страна са в конфликта и защо не са били уведомени при покупката за ипотеката, която тегне върху имотите им. Не, при сключване на натуралния акт нищо не ни казаха. Два пъти сте го платили. Два пъти. Сега трети. Ми сега чакам за трети да ми кажат каква цена ще ми измислят този път. Той ако я оправи, аз не знам къде живея. Чужбина, не, той нещо го няма в чужбина. Къде в закона пише, че ипотекарният длъжник не е фактически по никакъв начин нали, длъжник или е длъжник? Какво пише в закона? Ние длъжници ли сме в истинския смисъл на думата или не сме длъжници? Отговорих ви какво пише в закона. Не можеш ти да кажете какво пише, защото нямате срещу нас изпълнителни листове. Имате срещу пропърти. Пропърти е друго. Няма и да има изпълнителни листове, защото няма правно основание да бъдат издадени. Вариантите за разрешаване на сагата с ипотекираните имоти в блок Теодора са три. Собствениците да купят имотите след като бъдат обявени за продан, да се разберат с банката за разсрочено плащане или строителния предприемач да се изплати кредита.